песен. В гората враг стаен, в гората мрак и изстрел. Той лежи, лежи ранен и престъпа болка мисли. Право стреля, ще умра, в гърдите ме улучи, свърна в гъстата гора и избяга като куче. Старата не ще изтрай. Либето ще ме прежали, ще прежали, то се знай, но другарите едва ли... Тя смъртта ми е добра и не жаля своята младост. Ала исках да умра някога на барикада. Мислех с песен, но беда. Право стреля и улучи. Ех, да имаше вода, а то в сух валок се случи. Полекна ми. Така, може би ще оживея. Някъде шуми река и вода, вода се лее. Някъде картечен лай, песни, нещо ме удари. Дай вода, вода ми дай, падам, дръжте се, другари. В гората враг стаен, в гората мрак и изстрел. Той сега е вцепенен и не чувства и не мисли.